Уважаеми господин Председател, уважаема госпожо Министър, уважаеми колеги! Моят въпрос е следният. Уважаема госпожо Министър, по данни на Министерството на финансите към края на месец септември тази година са усвоени едва около 25% от капиталовите разходи по консолидираната фискална програма за 2022 година. 25% от заложените около 8 милиарда и 2-300 милиона лева. Какви мерки са предприети от служебното правителство за преодоляване на изоставането и в какви конкретни проекти ще бъдат реализирани тези капиталови разходи до края на 2022 година, още повече, че това е един от ключовите фискални инструменти за стимулиране на икономическия растеж през публично-частното партньорство? И ако позволите, ако имате възможност, може да разширите и за предвиденото за 2023 година евентуално, но най-вече става дума за изоставането на капиталовите разходи за тази година. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Гечев. Заповядайте за отговор, госпожо министър. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми професор Гечев. На база на данните за касовото изпълнение на бюджета, извършените капиталови разходи по консолидираната фискална програма за 9 месеца на настоящата година са в общ размер 2 милиарда 556,9 милиона лева, което представлява 30,6% изпълнение от актуализираните годишни разчети от 8 милиарда 368,9 милиона лева. Освен да средства за инвестиционни разходи по националния бюджет към 30 септември 2022 година са 1 432,7 млн. лева или 32,1% от актуализираните годишни разчети, които са в размер на 4 462,9 млн. лева. Тези финансирани чрез сметките за средства от Европейския съюз са в размер на 1 124,1 млн. лева, което представлява изпълнение от 28,8% от годишния разчет от 3 905,9 млн. лева. Усвояването на капиталовите разходи за 9 месечето е традиционно ниско, като за 2022 година се дължи и на по-късното приемане на Закона за държавния бюджет на Република България за 2022 година и последващата му актуализация през месец юли, поради което до края на 9 месечето все още голяма част от процедурите за избор на изпълнител по Закона за обществените поръчки не са приключили. Също така е обичайно голяма част от плащанията за тези разходи да се измесват за последните месеци на годината. Неравномерното усвояване на капиталовите разходи е обективно обусловено от календара на строителния сезон, като изпълнението на повечето инфраструктурни проекти се извършва през летните месеци и разплащането за извършената работа се концентрира в последното тримесечие. Най-големите инвестиционни проекти се финансират по национален бюджет чрез бюджетите на Министерство на регионалното развитие и благоустройството, Министерството на отбраната и Министерство на транспорта и съобщенията. Предвид ограниченото време, с което разполагам за отговора, ще ви предоставя в табличен вид подробна справка за проектите, които ще бъдат разплащани от посочените министерства. По отношение на капиталовите разходи, финансирани със средства от Европейския съюз, се отчита забавяне при усвояването на разходите по механизма за възстановяване и устойчивост, които в голямата си част са именно капиталови разходи, както и при средствата за програмен период 2021-2027 година. От предвидените за 2022 година капиталови разходи по механизма в размер на близо 1 милиард 300 милиона лева към 9 месечето на годината са усвоени едва 43,1 милиона лева за извършени дейности от Метрополитен, като до края на годината се очаква да бъдат разплатени не повече от 100 милиона лева. Сред причините за забавянето при изпълнението на капиталовите разходи, финансиране чрез Национален фонд, са закъснялото приемане и съответно стартиране на изпълнението на Националния план за възстановяване и устойчивост, липсата на готовност за стартиране на изпълнение на част от инвестициите от крайните получатели и структурите за наблюдение и докладване, забавяне при стартиране на процедурите за избор на изпълнители по реда на Закона за обществените поръчки за изпълнение на дейностите по инвестиции, включени в ПВУ. По-късното одобряване от Европейската комисия на програмите, които ще се изпълняват през програмния период 2021-2027 година. Забавяне се отчита и в темпа на капиталовите плащания през 2022 година от сметка за средства от Европейския съюз на Държавен фонд Земеделие, тъй като голяма част от проектите по старите приеми са приключени, а по новооткритите приеми в момента тече договаряне. Естеството и мащаба на инвестиционните проекти не позволяват прецизното календарно позициониране на междинните и окончателните плащания.
От друга страна, растящата инфлация води до значително увеличение на пазарните цени по първоначално представените количествено-стойностни сметки в проектните предложения, свързани с инвестицията, и в резултат на това се наблюдава забавяне на изпълнението на договорите. Оценката на Държавен фонд „Земеделие“ за по-ниско усвояване на капиталовите разходи с около 250. Продължете си още малко, но доста напреднахме времето. Може би в дупликата ще може да продължите. Довършете си мисълта. Това, което искам съвсем накратко да кажа в контекста и на 2023 година, че това забавяне, което се случва в изпълнение на капиталовите разходи по Националния план за възстановяване и устойчивост и по-късното стартиране на изпълнение на програмите за програмен период 2021-2027 година, неминуемо трябва да бъде наваксано в следващата година, което натоварва в частта капиталови разходи бюджета за 2023 година и следващите. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Велкова. Заповядайте за реплика, господин Гечев. Благодаря. Благодаря ви. Госпожо министър, вие разбирате, че аз използвам този въпрос, за да повдигне един въпрос, който поставя традиционни проблеми при формирането на бюджета на Република България, тъй като вие от дълги години работи в Министерство на финансите и няма как да се съгласите, че нашите, българските министри на финансите, са се изхитрили, така да се каже, и всяка година, поне последните 15 години, залагат капиталови разходи, които не изпълняват. А това е, от една страна, нарушение на законите за бюджета, в това число и за 2022 година. И то обърнете внимание, че към края на месец септември са реализирани под една трета от капиталовите разходи 8 милиарда и 2-300 милиона, които са предвидени за тази година. Нека да кажем и за българските зрители, че капиталовите разходи навсякъде и в Европейския съюз и във всяка страна се използват като един от ключовите инструменти на държавата да може чрез пазарните механизми и публично-частно партньорство да стимулира икономическия растеж. Няма как да се съгласиме и тази година и следващата, който и да прави бюджета за 2023 година, този въпрос да бъде подценяван. Още повече, че тук от тая трибуна многократно сме заявявали, че в средносрочен и дългосрочен период именно капиталовите разходи са може би най-добрата социална политика, защото те стимулират растежа, спомагат за увеличение на брутния вътрешен продукт, в това число на човек от населението, за увеличение на доходите на хората, за реализация на социални програми и така нататък. И за това, от друга страна, не могат да се приемат оправданията и ще ви кажа защо. Основната причина за проблемите в нашата страна, в това число и за 2022 година, не за първи път, очевидно с закъсняването на формирането на бюджет за 2023 година, имам притеснението, че това ще се повтори, но нашите партньори от Европейския съюз работят с дълъг хоризонт. Те си залагат капиталови разходи, вижте, Федерална република Германия, Франция, Италия, по за 10, 15, 20 години предварително знаят. Няма никакви летни цикли и други оправдания, които ние българите правим. Така че опитвайте се в останалото време да интензифицирате този процес, доколкото е възможно, в това число и с търговете, тъй като това са пропуснати възможности за българската икономика. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Гечев.